Една рециклирана стъклена бутилка е равна на 4 часа осветление. Само през тази година ние ще рециклираме над 43 милиона бутилки. Вие пресметнете колко часа осветление осигуряваме заедно. Екопак. Ние рециклираме изхвърлените в зелените контейнери стъклени опаковки. 77 кг рециклирана хартия спасяват едно дърво. Само през тази година ние ще рециклираме над 26 000 тона хартия. Вие пресметнете колко дървета ще спасим заедно. Екопак. Ние рециклираме изхвърлените в сините контейнери хартиени и картонени опаковки. 1 тон рециклирана пластмаса спестява електричество, необходимо на едно българско домакинство за 2 години. Само през тази година ние ще рециклираме над 8200 тона пластмаса. Вие пресметнете колко електричество ще осигурим заедно. Екопак. Ние рециклираме изхвърлените в жълтите контейнери пластмасови и метални опаковки. Žemė yra namai. Ar mūsų namai švarūs priklauso nuo mūsų? Žalio taškiuko paklausyk, atliekų į krūvą nemaišyk. Glass, plastic, metal, paper and composite packages can be recycled and recovered for the economy. Let's collect these materials apart from organic waste and fulfill our task by disposing of them in recycling.